Спасе, преди няколко години съм преглеждал майка ти. Да, истина. Имала е проблеми с сърцето. Проблем има сърдечна недостатъчност. Значи просто наложи се оперативно да се предприеме нещо за изчистване. Имаше камъни в жлъчката, може би по 2 см, обаче да. Не позволяваше това да стане оперативно. Аз се доведох тук при вас на преглед на кабинета. И ви дадохте някаква така билка, която се прави отвара в нея и да, и лимони, и сок от лимони и се добавя мед. Значи след, може би, третия ден след сутринта беше ходила до туалетната и каза, аз се чувствам, значи каквато съм била преди 20-30 години, жизнена, работоспособна и ето сега нормален човек е ходи, вижи се, може да работи, години ли са 76 и е общо взето е добре. Просто тя си отиваш в този свят. Мога да кажа определено. Да. А сега вече? Сега е нормална, жизнена, ходи, готви домакинства, но годините са повече, но иначе е подвижен човек. Добре, много жизнен ти благодаря. Спасихме операцията, нали? Разбира се, операцията просто беше неизбежна, но не можеше да стане, защото сърдечно имаше недостатъчно. Но се размина. Разбира се. Да, благодаря ти ми. И аз благодаря.